Глъби ти подаура, кажи ми би ли откапал на мига, на крачки от целта. Кой да питам наш ли е света, кажи ми кой да питам наш ли е света. И ако някой някога би ти подал ръка, кажи ми би ли откапал на мига, на крачки от целта. Кой да питам наш ли е света, кажи ми кой да питам наш ли е света. Бе трябва да не тегам здраво всяки проекти. Искаме някаква много яка песен, хайде бе секси. Ако може да засяга всякакви интелектуални аспекти. Мани това бе бате моми, викаш малкия Шекспир. Ма фоката хубава бе, си хване такси. Мо си смотан и тъпа, ма куци гладен не си. Ако ме питаш как съм аз година майната си, така ли откакто полудях съм по-нормален, мерси. Ханям хом, татко е тука за малко. От вас не наядат лайня на вкус и ме сладко. Да си признаем в тоя цирк всеки шута за малко. И почне да ме дразни това как всичко е супер абстрактно. И нека бъде светлина видима за простото око, в чия полза съм докоснат от въпросното добро. А отговора на въпроса е защо храним раперчета, бате носим си брашно. Без серен вина представите за фен. Ако си правя квото си искам ми го правите на проблем. Писна ми да слушам стария рефрен. Два ред записва цял месец, ами вокалите за ден. Ма напоследък белите са черни по природа, а черните върнаха белото на мода. Ма випа на елита са на ефтината дрога. Имаш 5 милиона в джута и нямаш 5 лева в джоба. И ако някой някога би ти подал ръка, кажи ми би ли откапал на мига, на крачки от целта. Кой да питам наш ли е света, кажи ми кой да питам наш ли е света. И ако някой някога би ти подал ръка, кажи ми би ли откапал на мига, на крачки от целта. Кой да питам наш ли е света, кажи ми кой да питам наш ли е света. Като 7:30 съм суместната намеса. Конкуренцията днес е деса поетеса. Питам кинтите и пичките къде са. Цял живот се уважаби, една не стана принцеса. Има нови попълнения в нашата бегера пиеса. Ма не оцелява дълго, защото не им понася стреса. За някой са рабатали, за други е трапеза. Пее как е тариката, моя хляб и майонеза. Тега в секси убера 5-5 сейфли. Чекни, секти, сек, пасем, секви. Special guest, експрес, Bentley до Wembley. А гласовете в главата ми ги взем за семпли. Тая вечер ще се правим леш, геша черпи. Само как и стая некъв кетч, екшан четли. Той да харчи към 1.5 за фешан чехли. А ти пести стотинки за PlayStation 4. Жека Левски учи необноски и морал. Сред наркомани, де живеят в мафиотски сериал. Варна мойка, това е стирка, моп или парцал. В квартал, де рядко се намират хора с потенциал. И ако някой някога би ти подал ръка, кажи ми би ли откапал на мига, на крачки от целта. Кой да питам наш ли е света, кажи ми.